Айде, искаш сега много време да снимам. О, камионче. Сега все едно сме отвънка, нали? Да. Ние сме си Какъв си ти спрял, бе? Туку! Туку-муку! Това ще го направя много дълго. Коколако, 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 коколако. О, тази мина като ракета. Но аз също Мотор? съм ракета. Чуйте, ако снимаме мотор... Ое! Мотор вече... Искате ли? Вее? Дайте. Чакай, след малко спираме. Ей сега. 3, 2, 1.